Здравейте хора, аз съм Южи3. При малко снимах част втора, епизод първи, сега епизод втори, част първа. Нали, стигам до 15 и спирам клипа и после... Брат, защо не ми дава си кредит на клас? Не можеш вече, почнала играта, аре. И хора, тук сме, сега пак ще играем. Чакай, искам вчера от ония ден да ти кажа, Бога, чакай, ела. Ела, къде си, ела? Чакай, не мога да ела. Абе, ти що си с това? Ай, Защо не, си с това? Ще сменя, чакай, виж. Виж какво бях направил. Ето тук, ела. Ето ли? Къде? Ето тук. Качва се отгоре. Да, това го знам и тук се катериш на това Да. и после на стълбата. Това го знам, не съм тук. Стълбата не видях. Време. Чакай, ела, де! Lost that round, but it's not over yet. Get ready for the next one. Паднах, не умрех. Search and destroy. Само снайпер, бързо малко. Defend the objective. Мама ми. А? Махна ми. Излез, мато. Да. Излез ти казва, бе. Къде ще ходиме само? Защото ти така казваш. Бе. Само да научи пъти да заобиколя и ще я заложена. Нали знаеш, че паза и двете? The bomb has been planted. Как го е? Как ме заобиколи, бе? Само снайпери, нали? Ти си със снайпер. Ей! Застрелава къде? Ето защо трябва да цъкаш 1 и 2, когато стреляш. Ама ти сгивали как да... Bomb defused. Bomb defuse. Здравейте хора, аз съм Тилтигайва и почваме трета част! Каква трета Search and част? destroy. Част трета съм аз. Defend the objective. Знаеш как се пише с цветни Не. букви? А искаш ли? Да. Знам, че не знаеш, ти си нуб в тази игра. Къде? We lost that round, but it's not over yet. Get ready for the next Хедшот one. ми направи с пистолетчето, как ти тъй срам? Destroy. Defend the objective. Бързо. Страм се нямам. Тяка, аз забравих бомбата. Благодаря, че ми каза, че си се я забравил, за да те застрелям. Да, аз отидох да и сега се върнах. Слез, бре. Ей! Нали, знам, че си се шегувал с мен. Сега трябва да The хода bomb has been planted. на Б. Имаш късмет, че ми е бъгната картата и не мога да си я изкарам. Пистолетче, ела! Ей, как го кръпна към някакъв циганин. Ти си циганин. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, аре! Bomb defused. Бам дефюз! Виж, Good job, team. презареждам Get ready точно for the пред... next round. Аз съм лош. Виж, че го цъмка кусото. Лош те раздя само тук. Search and destroy. Destroy the objective. Амари само на едно място да слагам на бомбата. Не, навсякъде ще си ходим. Така не е честно. Тук няма стълба. Има. Бързо. Get ready for the next round. Как?
Трябваше да има Final Kill, как да сложим. Destroy the Обаче не objective. знам как се слага. We got the bomb. We got the bomb. Good job, team. Get ready for the next round. Search and destroy. Destroy the objective. We got the bomb. Не дава млати. Остави ме, не. Добре. О май гад. Не. Видя ли ма? Не. Само малко. Ай. Опа! Good job, team. Get ready for the next round. Search and destroy. Тате. Ще се върнем, когато той Destroy се... the objective. И върнахме се. И той сега ще игра. Не мога да пиве. Ох, тъпено. И здравейте хора. 2016-та! Върнахме се. И пак продължаваме. Мащаем се нещо. Отделът се пише. Ало, чакай, сестра, чакай. Нема се почакай. Не ходиш. Да я поглежда за стената. Не можа да съм. Good job, team. Get ready for the next round. Над! Switch И съм sides. цъкнал. Какво? Да ти правя една помничка, ама цъкнах гъп. Defend the objective. Посми да пипни шато. А не, бето отива на бе. The bomb has been planted. Не можа да изкарам! That round, but it's not over yet. Get ready for the next one. Можа да изкарам ножката. Search and destroy. Трябваше да цъкна едно и две да стрелям и ти да умреш. Аз трудно умирам, това го запомни. Че аз съм very hard. Да бе, very hard си друг път. The bomb has been planted. Абе как ме минала? Аз те гледам, аз гледам там пътя е от тук да минеш през средата. Заобиколих от тато. Абе кога бе? Аз бях там! Къде си? Аре, изкарай Lost that тъпата round, but it's ножка! not over yet. Get ready for the next one. Е сега и вадя дигала. Search and destroy. Махай ти го, бази го. Defend the objective. Такова слабо пистолетче като моето. Но гледай хубаво за тебе. Аз гледам навсякъде. Но ще трътки гледаш. Дали се чува да мърдаш нещо? Танка. Опа, излязох се. Пак ли мина от тато, бе? Минаваш от тато ли, бе?
Ама.